Здравейте, вие сте с предаването Made in Green с мен Руселина Петкова. Наскоро у нас се проведе форумът Зелена трансформация, кръгова економика и устойчиво развитие, хора, материали и бизнес модели, който събира на едно място бизнес, който събра на едно място бизнесът, Министерството на околната среда и водите, финансови институции и обсъдиха най-добрите практики и сериозните проблеми, свързани с екологията, кръговата економика и зелената индустрия. Повече по темата сега разговаряме с Владимир Димитров, главен експерт и индустрия и околна среда в Българската стопанска камара. Здравейте! Здравейте! Господин Димитров, какви са изводите, които направихте от вече провелия се форум? Първо искам аз да благодаря на отзивчивостта на колегите от Министерството на околна среда и водите. Действително, от много дълго време нямаше такова тяхно участие в такова публично мероприятие. Имаше представители, изключвайки нали, заместник министър Сиджимов, на дирекция управление на отпадъци, на правна дирекция на Министерството. Също искам да благодаря и на фонд на фондовете, които изпратиха свой представител и обясни какви са политиките на фонда в посока зелени инвестиции, както вие казахте. Накратко, това, което предстои не само пред българската индустрия, пред европейската, е една уникална трансформация, която не познаваме към момента. Преминаването от линейна към кръгова икономика, но акцента, който ние поставихме на този форум е, че между тези две понятия съществува и така наречената рециклираща икономика, т.е. мястото на рециклиращата индустрия в целия този път. И акцента, който поставихме, беше индустриалната симбиоза и така наречените странични продукти. Моля ви, дайте малко повече разяснение именно за рециклиращата индустрия. Какво имате предвид за нейната важност в този път? Каква е тя? Нейната важност е значима, защото това е авангарда на кръговата икономика. Без нея няма как да се постигне кръгова икономика. Няма как едно отпадъчно желязо да го вкарате в производство, ако не мине през рециклиращата индустрия. В смисъл, ако, тъй като дадох за пример металите, когато видите една купчина скрап, вие трябва да го разделите по видове. Професионални термини ще използвам, но предполагам, че ще стане ясно. Желязото го делим на тънко, дебело, на чугун, на цветно. Цветните метали са няколко вида и събирайки така отделни отпадъчни потоци, ние можем като рециклираща индустрия тя да ги подаде към металургията, така че отново да се превърнат в чиста мед, в желязо със съответни изисквания, независимо дали е за пътна или за железопътна инфраструктура, дали ще бъде за строителство. В тази посока мога да дам примери и с пластмасата. Пластмасата е много, как да кажа, актуална тема в последните две години, условно казано, не само в България и в Европа. При нея също има необходимост от едно предварително сортиране. Тя трябва да се раздели по цвят, трябва да се раздели по вид, след което да попадне в полимерната индустрия, където бива претопявана и в последствие се получават новите продукти, които използваме. В този момент е добре да се каже, че законодателството и българското и европейското позволява да се изгради така наречената индустриална симбиоза. Т.е. между два бизнеса да се получи така, че отпадъка за един бизнес да бъде суровина за другия. Такъв пример мога да дам с производството на гипсокартон в Маришкия басейн, където гипсокартона се произвежда от отпадъчните материали от получаването на топлинна енергия. В тази посока съвета ни към бизнеса е да направи качествена и хубава инвентаризация на своите отпадъци, на това, което се получава, нека да не го наричаме. А това означава ли, че е хубаво да се инвестира повече именно в рециклиращия бизнес у нас? И каква всъщност необходимост имаме тук у нас от тези мощности, които да рециклират различните суровини, за да могат те да бъдат повторно върнати в икономиката? Благодаря, че ми зададохте този въпрос. Не случайно използвам този израз. Аз съм в тема
10 програма има рециклиращата индустрия или съгласообразно класификатора на икономическите дейности, лицата, които извършват дейности с код 38, не получават финансиране. Обаче в тази пък посока огромно финансиране получават общините. И искам да кажа, че подкрепата именно за този авангард, за това предварително третиране на отпадъците от важно значение не само за България и за Европа като цяло, изхождайки от това, че стремежа в крайна сметка е наличните суровини да останат в Европа, не да бъдат изнасени по света и да бъдат внасени такива в обратна посока. Какви инвестиции трябва да се направят у нас, за да може да се подобри именно този сегмент за бизнеси, които са ориентирани към рециклирането, и има ли интерес вече към такива? Точна цифра не мога да кажа, защото има няколко стъпки, които трябва да се случат преди това. Преди това ние трябва да, като общество, да се научим да събираме разделно. Това е най-важният компонент, защото не го ли правим много от суровините, които подлежат на рециклиране, бивайки замърсявани, вече не подлежат на рециклиране. Пример ще дам когато си купувате пица, в кутия, тази кутия, след като изконсумирате пицата, тя не е годна за рециклиране, тъй като е замърсена. По същия начин, ако изхвърлите бутилка от минерална вода, условно казано, в сивата кофа, тя също бива замърсена и неудачна за рециклиране. Тук ще отворя една скоба, защото разходът, който ще бъде извършен за нейното почистване, така че материалът да бъде годен за рециклиране, без да даде отражение върху останалите, които са около него, ще бъде по-висок от самата стойност на продукта, който ще се получи. От тази гледна точка, по време на форума господин Сиджимов каза, че в следващия програмен период една от основните задачи на общините е да информират и да образоват, условно казано, населението за правилно и разделно изхвърляне на отпадъците. И тук искам да направя една крачка в друга посока. От съществено значение такса битови отпадъци да бъде изчислявана на база количество. Уверенията са, че това ще започне от 25-та година. За времето, за което ви казах, аз съм в този сектор, само се отлага непрекъснато. Когато таксата битови отпадъци бъде на моите клещи като лице, и аз трябва да мисля какво количество изхвърлям за депониране, за което плащам. Тогава вече ще се замисля и дали, изхвърляйки разделно, това количество няма да бъде намалено и по този начин аз ще платя по-малко. До каква степен в момента икономиката ни успява с какъв темп по-скоро успява да върви към преминаването на кръговия принцип? Защото това е тема, която е на дневен ред от доста години насам. Как оценявате вие в момента темпът на българската икономика? В дейността си тя да стане кръгова, разбира се. Стремеж има и желание има и... Искам да кажа, че нашата рециклираща индустрия е доста добре развита. Ние имаме по няколко предприятия в всеки един от отпадъчните потоци, за които говорих. Ние доставяме 14-16% мед в Европа, 8% лово. Така че имаме предприятия, които работят в сектор цветни метали, имаме предприятия, които работят в сектор черни метали, имаме над 30 предприятия, които рециклират и обработват пластмаса, имаме два стъкларски завода, които са уникални за Балканския полуостров, имаме две предприятия, които рециклират хартия, т.е. основата я имаме. Важното е тук вече, както споменах и по-рано, тази индустриална симбиоза да се задвижи, защото много от предприятията не знаят това, което отпада от тяхната производствена дейност, че може да бъде приложено в друго производство. Това, което искам да кажа, е, че когато ние направим качествена инвентаризация на отпадъците си от производство и успеем да ги разделим, тук отново фактор е разделното събиране,
да видим какво се получава. Тогава, намирайки приложение на някой отпадъчен поток в друга сфера, ние намаляваме количеството отпадъци, което генерираме, а това по веригата рефлектира върху общото количество, което страната декларира към Европейската комисия. Инвестиции не мога да кажа с точност, защото всичко зависи от начина, по който и законодателно ще бъдат предложени нещата, тъй като в момента тъкат доста процеси по различни регламенти. Наблюдаваме отмяна на директиви в посока оползотворяване на излезли от употреба МПС-та и в посока създаване на регламент за кръговост при автомобилната индустрия. Там са заложени неща, които са, разбира се, в много начален етап, но хората от моето поколение знаят, от един автомобил елемента може да стане в друг автомобил. И тук разбирате, че прехода от една производствена дейност към друга изисква синхронизация не само между дизайнерите, но и между производителите, а също така и между сервизите. Така че цифрата на инвестициите към момента е неясна, но все пак сме тръгнали по този път, така че работи се в тази посока. От друга страна, фирмите непрекъснато инвестират в иновационни технологии, непрекъснато търсят нови решения, и то в посока по-малко образуване на отпадъци, което е от съществено значение. Има ли сектори у нас, които се открояват за сметка на други в своята зелена трансформация? И кои са секторите, които имат наистина наложаща нужда те да преминат към по-ускорена такава? Ще се опитам да отговоря на този въпрос по малко по-различен начин, да вземем сектора с пластмасата. Хубавото е, че страната ни е предприела стъпки в посока въвеждане на депозитна система в България. И тук мога да кажа, че и производителите на безалкохолни и пивовари, и търговските вериги, и производителите на пластмаса, респективно и техните рециклатори, са се обединили по чапката на Министерство на околна среда и води в работна група, където се търсят начините, по който това да стане по възможно най-бързия и ефективен начин. Проучват се европейски практики, взимат се европейски и не само анализи. Опитваме се да адаптираме това, което знаем от световния опит в България, но сме на много начален етап. А да не забравяме, че предстоят и промени в нормативната уредба. Специално секторите, които споменах, са доста напред в тази посока. Други сектори, обработката на метали, както казах. Сега, друг е въпросът, начина по който това се случва, говоря на най-ниско ниво, но все пак България има традиции в това, и както споменах, и имаме и най-голямото предприятие на Балканския полуостров за рециклиране на хартия. Това са 350 хиляди тона годишно, което е завидно. Ако искате ми, повторете въпроса си, защото може би се отклоних от основната му идея. Няма проблем. Нека да продължим и с една друга тема. Каква е ролята на зелената трансформация в икономическия растеж? Осъзнава ли бизнесът всъщност това значение? Той е обречен да го направи. Но зелена трансформация е много, как да кажа, много общо понятие. Той е като зелена сделка. И бизнес инвестира в пречиствателни съоръжения. Бизнес инвестира в технологии, които водят до по-малък екологичен отпечатък. Знаете, тепърва се въвежда ESG докладването, и то се въвежда по веригата на стойността. Т.е. не само големите предприятия, до няколко години и всеки един техен доставчик ще трябва да докладва произхода на продукцията, която предава, в обратна посока, нагоре към крайния потребител. Разбира се, в началото, когато се заговори за това, всички тези нови понятия водеха до объркване и до едно притеснение за това, че не се знае колко средства ще са необходими, но с течение на времето и разяснение на тези понятия и изисквания се оказва, че лека по лека, малко или много, всеки е започнал да прави стъпки в тази посока, и с една хубава синхронизация и
разбира се, хоризонт от гледна точка на липса, да ще го кажа така, на липса на промяна на нормативна уредба. Тоест, едно постоянство в нормативната уредба, съм сигурен, че ще доведе до добри резултати. Много ви благодаря за този разговор. И аз благодаря за поканата. Владимира Димитров, главен експерт индустрия околна среда в българската